Мечта, невероятни сте. Благодаря ви. Може ли да ви попитаме? Въпроса за любовта. Какво мислите за истинската любов? Съществува ли? Предполагам, че да. Къде сте? Тук съм. Да, може би. Срещали ли сте я вие? Ами да. И в момента съпруга ви е голямата ви любов? Да, децата също, макар че малко по-друга. Да, това е друга. Да. Това вече е по-висша любов. Да. А за ревността какво ще ми кажете? Трябва ли да има ревност? Може би в граници. Границите на нормалното, но трябва да има и аз така трябва, мисля. то показва, може би, че все пак държиш малко на другия човек. Така е, права сте. съвсем безразличен. Къде срещнахте вашата голяма любов за първ път? О, бях още ученичка. Да. Прав. Значи много Да. години вече Да, сме си продължава. заедно, да. Значи ето, съществува истинска голяма любов. Благодарим ви. Да ви дадем едно талонче за нашия магазин. Заповядайте. Много ви благодаря, Всичко момичета. хубаво. Да сте много влюбени, много щастливи. И вие също. И през цялата Благодаря година, не ви. само в този ден. За